6. И днес ще сме в The White Nave и ще направим ревю, защото той е подновен и спомня ме кефи доста. Портал е направен гочин. Първо ще започна с тази информация. Добре дошъл, Керали. Екипът ни пожелава приятна игра. Skype Games, за да видите всички игри. Моля, вижте правилата на наклон на Rules. Вижте всички налични евенти и така. Айпито. Аз ще започна първо с Games. И да, това ми е филен. Това е PvP, това е Creative, това е PvP World, това е Survival Games, има и лобби. Аз ще сложа бронята. И добре, следващото е Рус, не обиждай екипът на сервера. Не обиждай екипът на сервера или играчите 20 минути. Не молете екипът за гейм мод, предмети или ранкове 20 минути. Мют. Не спамете в чата 30 минути мют. Рекламирането е строго забранено. Вечен бан. Използван на всякакви видеохакове е строго забранено. 4 дена бан. Не се да. Последното не го разбрах много, но карай. Евентите Drop Party, Snow Battle, Find, Run, Jump, Labyrinth, Leaves, Blood и Mine. Да учим на Drop Party-то. Следващият, той е най-обикновено. Даже там има някакъв команден блок, дето сигурно ще сложи честовете. Евентът следващия е Snow Battle. Какво купуваме? Това е сплив. Ясно. Айде де. Event Find е следващото. Find... чувствате! Който иска тук може да дойде, да си вземе фри айтеме. Търси. Ама ето е пошенката. Намерих пошенката. Добре, както и да е. Event. Следващия е Run. Следващото е Jump. Следващото е Лабиринт. Да, даже не мога да видя какво пише. Макар и то даже не трябва. Така. Event. Следващото е Leaves. Това е една мини игра, която слагат листа и админите чупят и вие трябва да седите. Да, ще да покам китовете. Първия кит е аз имам само кит старт, който е проте едно, не чуплил с някакъв меч. Аз го взех, защото щях да детна без храна. Сега всички тия работи да ги разкараме. И това не ми трябва. Така, да, там научно зрение и такива. Добре, следващия евент е Blood. Това сигурно не искат Blood Battle. Това е готино. Хора, този сервер е малко... тук сме на Creative ние. Яко. Добре, следващия евент е Mine.
Това не знам как се играе аз. Сега ще прочетеме. What? Това нещо как се играе? И аз не знам, но както и да е. Няма повече евенти, да може да започваме с първа ларп, който е евент. Да. Ларп. Шоп е първия ларп, който ще разгледаме, втория по-скоро. Всичко си има, както се знае. Ларп, трейдс. Очаквах, че са разменили и ще са подновили сервера и затова и аз направих ревю. Ларп PvP. На мен ма кефи арената, защото, както знаете, като другите не е само една дупка, ами има навсякъде, даже тук има една дупка. Ох, как ще да се турна. Добре, бързо аз да се махам от тук, че ще е детна като най-големия нуб. Да, тук има Jumpstart Here. Тук има много готини работи, като този хамак. Малко ми е криво гледа главата. Вижте. О, не. Това ще му направя скриншот. Готово. Добре, с Shift се слиза. Тук има нещо готино. Забравихме точно сега името, но тук анимацията по-макефи. Добре, тук има палатки. Вау, това е готино. И добре, дай да се пробваме да направим нещо. Да, стъпто е, че може да се минава през тях, само през дървото не може, защото дървото явно е истинско. И през това може, и през това може. Добре, да се пробвам малко джампа да минем, ама ще... Той горе-долу е лесен, ама ей тук ще падна са. Да, какво ви казах, точно къде беше и сега хек спаднах аз. Ларп, Ларп Enchant е следващия ларп. Енчантвате си каквото си искате. Сървър работи на 1.8 май в описанието. Help, резиденция. Кой не знае как се прави резиденция, бе? Ранг. Аз искам да видя нещо. Ранг... чакай. Кой е най-тъпия ранг? Това мисля, че е само VIP. Това е... Това какво е? Донатор. Тук няма, значи донатор е най-гадният ранг. За донатора сега ще ви кажа. Донатора, китът му е само някакъв по-як. Той донаторът струва 2,40. Махни се! Бъгнах се! Помощ! Заклещи се! Админа са... Модератора малко ме е садна така. Ранка има всичко команди на мембъра. Няма смисъл да си вземате, аз съм мембър. Ето. Вече под ранка има всичко команди на. Да му видим китът. Той е доста по-гочен. Про 2. Бързичко да ходим там. Да че стъпча пшеницата. Ето това му е китът. В. Ранка има всичко команди на VIP, той струва 6 лева. Това е VIP Plus, сигурно, да. Това е много добра броня вече. И бързичко да отидем да видим последният